Тя се казва Бинте Добрева, пее страхотно, заповядайте. Ето микрофон. Здравейте, уважаема публика! Здравейте, Пазарджик! Здравейте, скъпи деца, ученици, родители, близки, приятели на Мария! Съмишленици на това добро дело, което всички ние тук заедно ще направим. Пожелавам от цялото си сърце на Мария да оздравее, да направи това, за което сме тук. Пожелавам на всички вас много здраве, много щастие. И сега искам малко помощ, защото песента, която съм избрала е «Хайде всички на хорото». Заповядайте тук при мен.
3-та година да бъдем отново тук и да празнуваме за нея. На всички вас довиждане и до нови срещи. Благодаря ви!